по-дълбоко с другия крак, това е неудобна ситуация, позиция за мен. Трябва да държа. Ако реагира така, окей. Бутам, той трябва да се изправи, за да мога да влеза. След съм влезна, тогава настрани и се бавя. Това е едно. Второ, бутам, не реагира, пристъпва с други крак, стъпна. Дърпане нагоре, той не реагира, останал е тук, не се мести. Тази ръка отива на петата. Държа тук, какво искам? Дърпам, взимам на дърпо, местер, другата ръка и коса. Пристъпвам с десния крак. Събра.